Лесковачка Рощиляда – празник на сръбската скара. Присъедини се към едно незабравимо кулинарно и културно преживяване в сърцето на Сърбия. Лесковачка Рощиляда, известен още като сръбския Октоберфест. Очакват ви ароматни местни изкушения, музика, танци и неподправена балканска атмосфера. Участвайте в празника с хиляди ентусиазирани гости и се насладете на плескавици, вешалици, кебабчета, печено агнешко и още много специалитети, приготвени на живо пред вас. Място, където улиците се превръщат в истински гурме панаир, а вечерта кулминира с гала концерт на популярни сръбски изпълнители. Подарете си това незабравимо преживяване с GP Travel. В сайта може да откриете вариант за еднодневна или двудневна екскурзия, която включва и страхотна нощувка в град Ниш. GP Travel ви обещаваме незабравими спомени в Сърбия.